Аз съм доктор Емил Георгиев, заставам зад Милена Тодорова, защото тя е нашия човек, тя ще работи за Лом, тя е правилния наш избор. Моля, гласувайте за Лом. Аз подкрепям Милена Тодорова. Гласувайте за нея. Познаваме човек с качество. Аз ще гласувам за Милена Тодорова, защото я познавам, вярвам в нея, с номер 66. Казвам се Стефка Петрова и съм учител. Заставам зад госпожа Милена Тодорова, защото вярвам в нея и нейния професионализъм. Аз съм адвокат Драган Цветанов и ще гласувам за Милена Тодорова в интегрираната бюлетина под номер 66, защото Лом заслужава млад, образован и енергичен кмет.